Добър вечер на всички! Добър вечер! Здравейте на всички! Честит Тодоров ден! Днес е един прекрасен празник, един чудесен български празник. Конните надбягвания предполагам, че са били в цяла България. За съжаление не съм там, но нека са живи и здрави абсолютно всички именници. Ето е моята гостинка. Добър вечер, Светле! Добър вечер, Пепи! Така, мили приятели, драги последователи, аз съм Пепа Бойчева Караянни, треньор-консултант в личностно развитие и на този уикенд имам възможността да приема за мой гост госпожа Светлана Попиванова от проекта Ново начало. Добре дошла, Светле, как си? Благодаря, Пепи. Чувствам се чудесно. Готова съм за лайфа. Чува се една микрофония случайно. Имаш ли нещо отворено друго, освен телефона? Не, нямам. Нищо нямам. Може би Може да е при мен някъде, макар че нямам нещо друго включено, както и да е. Добре, ще продължим. Сега, Светлето, дами и господа, е моя любима колежка от треньорската академия, от Академия Щастлив живот. Освен това, ние двете се занимаваме и с приложна психотерапия, нещо в което ти си много добра. Благодаря, Пепи. Също. Имах възможността вече да работя с теб и съм наистина изключително доволна. Светле, какво бихме могли тази вечер да споделим на нашата аудитория за скромността? Много да споделим. Това е една тема, която е много дълбока и за съжаление от нашите прадеди още ни е предадено не чак толкова в добра форма, но понякога скромността много помага, но понякога и много прече. Ти какво ще ни кажеш тази вечер за тази скромност? Пепи, нас от малки са ни учили на разни красиви поговорки от типа скромността краси човека, по-умният отстъпва, ти не дей много да говориш за себе си, остави другите да кажат нещо хубаво за теб. Просто не се изявява и остави другите да минат преди теб. Те може би имат по-голяма нужда и така нататък. Това още от ранно детство ни се втълпява. И може да е било много хубаво в детството ни, но при много хора тази поговорка и изобщо тези поговорки повличат доста негативни процеси, които много вредят на хората. Изключително много. И много повече хора са пострадали от подобни поговорки, отколкото да са им били полезни. Скромността е прекрасно качество. Човек трябва да бъде скромен, но нека бъде скромен по дух. Скромността по дух е едно, скромността по действие е нещо съвсем различно. Защо? Да. Защото когато още от малки ни учат на тези неща, ние свикваме да стоим във ъгъл и да не се изявяваме. А повярвай ми, не милиони, а милиарди хора имат какво да покажат. Те са прекрасни хора. Имат талант. Изобщо няма човек, който да няма талант. Но благодарение на подобни хубави поговорки, мисли и размисли за скромността, тези хора никога не могат да се изявят. Винаги стоят в ъгъла, винаги чакат някой друг да мине преди тях. И се случва така, че понеже нашият мозък прегрява, ако 20 минути действа осъзнато, затова той обикновено си е изработил сумати, как да го кажем, програмки в мозъка, които да му помогнат да ни прегрява. Например, ние автоматично ходим, автоматично тичаме, автоматично слизаме по стълби, решим се, връзваме си обувките, автоматично говорим.
огромната част от действията, които ги правим, те са автоматични. И много често, когато ни научат и ни насъдят от малки, че ние трябва да бъдем скромни, да се спотайваме там, да си натискаме парцала в някой ъгъл, така че вместо нас да се изявяват други, това нещо става модел на поведение и това става автоматизирана програма в нашия мозък. И не знам дали ти е правило впечатление, но много хора казват: ами аз съм си такава, ами аз съм си такава. Да. Това е много често срещано и дори в всекидневието. Да. Сковавам, всичко ми се сковава. Ръце, крака, мозъка ми, разбира се, че ще ви се сковава. И ръцете, и краката, и тялото ще ви се скове, защото мозъка ви запуска автоматична програма. Автоматична програма, която ви кара да стоите като вдървен въгъла, докато някой друг се изявява на ваше място. Много пъти хората просто другите ги карат. Ти не дей, нека аз да мина преди теб. Ти малко по-назад от мен. Нека аз еди какво си да мина първи. Нека аз това. И ние считаме, че за да помогнем на хората, това са неща, които е редно да ги правим, а просто не е така. Значи много хора имат интерес да смачкат с теб, за да се изявят те. Това не е никак малък процент от хората, които го правят. И много често останалите стават жертви на подобни сладури. Това е проблема. Да. Скромността, за който слушам, мили хора, може само и единствено да ви отнеме възможности, да ви лиши от самоизява. Благодарение на нея други хора да ви лишат от вашите ресурси, било време, било, не знам ли, пари, било всичко друго, което се сетите. И когато мине време и се огледате назад, вие много често ще си дадете сметка, че от скромност, така наречените в кавички скромност, сте пропуснали много красиви неща в живота си. Много красиви неща. Скромността има смисъл само за тези хора, които, примерно, някой е прекалил с гордостта си. Той не се гордее вече, той се е възгордял. И тогава му казват: понамали малко, дай по-скромно. Тогава нали, трябва малко да се върне назад, за да може да се балансира. Но в останалата част от случаите просто това е нещо, което тотално не ви върши никаква работа. Никаква работа и за никъде. Например, нека разгледаме любимата ми приказка, приказката за Пепеляшка. На основата на тази приказка са снимани страшно много любовни сериали, написани са много любовни романи. Също така много неща са направени на основата на тази прекрасна приказка. Но никой не обръща внимание на нещо много съществено. Пепеляшка и принца са живяли на едно и също място. Те са говорили на един и същи език, но той не я е познавал. Какво е направила тя? Нарушила е заповедите и правилата, които е установила нейната прекрасна мащеха. Да си стои във ъгъла и да си натиска парцалите там. И в момента, когато Пепеляшка хвърля парцала и отива на бала, т.е. тя се превръща в една прекрасна принцеса, точно тогава е била забелязана от принца. Никой няма да ви забележи, повярвайте ми, ако вие си стоите и си живеете живот в ъгъла. Просто трябва да хвърлите парцала, да отидете на бала, да се облечете, да се изявите, защото няма как някой да види качествата ви, ако вие сами не му ги демонстрирате. Няма такъв филм. Никога не е имало. Не става така нещата. Така, и тогава... Извинявай, че те прекъсвам. Аз се сещам сега и за детските години, защото обикновено от детските години започва цялото това насаждане на скромността. Да. Ти какво имаш да кажеш по това? Защото точно там, аз мисля, че точно оттам започва всичко. Да, точно така. За съжаление, много от дамите, особено в България, тук и на Балканите, ние сме научени да бъдем скромни. Тоест, научени сме да се отказваме от всичко, да се лишаваме от всичко, че някой винаги трябва да мине преди нас. Например, ти си малък и искаш
да изпееш песничка. Казваш, мамо, аз искам да изпея песничка, обаче майка ти казва, не, детето ми, не дай така. Или искам да се изкажа по някакъв въпрос. Остави го този батко или тази какичка. Те са по-големи, те разбират повече, те са по-умни. Що ми учителката, значи тя знае много по-добре от вас. Добре, минава известно време и казваш, мамо, това детенце си играе с играчките ми и ги чупи пред очите ми. И тя ти казва, не дей така, мамо. Той е малко и не разбира, ти си по-голяма, ти си кака, не дей така, отдръпни се. Нека, той е малко и ти в един момент какво свикваш? Свикваш, че щом е по-голям, той има право, защото е по-умен. Свикваш, че щом е по-малък, значи той не разбира, пък ти разбираш. И цял живот някой винаги е преди теб. И което е най-лошото, когато имаш възможност, дори Господ да ти предостави възможността на тепсия и да каже, ето, за теб е моето дете. Ти ме видиш, как се стресираш? То дори не се стресираш, ами то е нещо като сепване и в един момент си казваш, Боже, сигурно има някой, който това нещо го заслужава повече от мен, или който трябва да мине преди мен, или който винаги някой трябва да мине преди вас. А това е нещо много лошо. За съжаление, това никак не е хубаво. Ние така да оставаме буквално да ни крадат ресурсите. Това е много жестоко. Много често хората използват и манипулация, за да ви вземат ресурсите и точно тогава се базират и на вашата скромност. Например, много често казвам на тебе, за какво ти трябва сега? На теб ти трябва сега, нали? Дай ми го на мен, аз имам по-голяма нужда от теб. Знаете ли, мили хора, от скромност само можеш да изгубиш. Ще си пропуснете прекрасни възможности. Как да ви кажа повече? Значи, моят съвет е изявявайте. Изявявайте се винаги, когато можете. А вие можете. Вие знаете много. Вие можете много. И никак не е редно. То направо е плачевно да го гледаш отстрани. Как някой друг, който не може да ви стъпи и на малкия пръст, минава напред, а вие оставате да дишате пръхта. Вие, който сте умен, интелигентен, образован, няма нужда. Пепи, ти какво мислиш по въпроса? Аз поделям твоето мнение, защото скромността в повечето случаи, за съжаление, не пречи. И както вече казах, това всичко е от детството ни, от окръжението ни, с което сме израснали още като деца, като ученици, защото не винаги по-големият знае повече, не винаги по-малкият е с предимство, не винаги е така, както са ни учили. Аз споделям напълно твоето мнение и една от причините да те поканя и да засегнем точно тази тема, защото неотдавна изслушах едно твое изказване точно по тази тема и много ми хареса. Защото да, наистина, от скромност само можем да загубим. И много често хората се страхуват от много неща, специално за изявата си и за да последват своите мечти, а не за друго, а от скромност. Защото те вече са придобили тази скромност като част от себе си. Те са го придобили до такава степен, вътре в тях е наседено, че много често я бъркат тази скромност дори с страховете и с друг род, примерно, бариери, които биха могли да имат. И в един момент се оказва, че просто защото са по-свити, по-скромни, така, аз съм се такъв, нали сега, то не е за мене, а това е много важно, много важно. Няма аз съм си такъв, това не е за мен. Господ ни е създал абсолютно всички равни. Така че всяко едно нещо е за всеки. За всеки е успеха, за всеки е щастието, за всеки е любовта, за всеки е изявата, за всеки е развитието. Абсолютно за всеки. Така че тази тема скромност е наистина много болезнена, но не всеки я осъзнава. Не всеки я осъзнава. Абсолютно съм съгласна. И знаете ли, има един начин, с който това нещо да се прибори. То начинът не е само един. Но идеята наистина са много. Значи, един от начините е просто да, както сме били дресирани като малки, така да се дресираме и сега. Значи, понеже може да това нещо го е автоматизирал,
и запуска автоматично програмата. И вие не можете да реагирате по друг начин. Сковавате се. Много често, както казваш, ти казваш, ами аз съм си такава. Има начин обаче това нещо да се преодолее. Значи, първо си записваш ограничаващото вярване, в което вярваш. Например, че скромността краси човека. Второто нещо, което правиш, е трябва писмено да си го обориш. Сериозно ли? Я да видим кого е украсила и оборвате писмено. Третото нещо е записвате си на нейно място нова поговорка, свързана с скромността, която на вас да ви е от полза. И всяка сутрин пред огледалото в течение на 21-30 дни си я повтаряте, докато при вас това стане начин на вярване. Нещо, което вярвате. Защото много хора се лишават и винаги в началото е скромността. Аз съм скромен. Добре, а кой те кара да си скромен? Отново да се върнем на Пепеляшка. Ако принцът в приказката на Пепеляшка, това е шансът. Идете и го хванете, бе, хора. Пепеляшка хубаво облякла се в хубави дрехи, кристални пантовки и там облякли се както там са искали. Но тя е можела да отиде на бала и понеже сестрите и мащехата и също са били там, тя е можела лекичко така да се приплъзне и да влезе и да остане пак някъде незабележима в света. Нали така? Обаче тя влиза, заявява се, а ти за да можеш да се заявиш, трябва да можеш да говориш. В нейния случай да можеш да танцуваш. Защото колкото и да си красива и прекрасна, ако ти си непохватна и не можеш да кажеш две думи, не можеш да се изявиш, няма как. Тя се изявява. Тя прави абсолютно всичко възможно да привлече вниманието не само на принца и на всички, а за това се изисква смелост. Нейното семейство, доведени или не, те също са били там. И рискът да я разпознаят е бил доста голям. Много голям. Но въпреки това, тя е поела този риск. Тя не е изпълнила така, на мен мащехата ми каза да си стоя тук в ъгъла, да си чиста, нали, с този парцал в пепелта и аз ще си чакам тук някой да ми открие. Няма да ви открият. Никой Няма как принца да ни открие без да сложим златната обувка. Да. Да се заявим. Просто в случая всъщност да се претрансформира самата скромност в увереност. Така е, да. Да. Защото тя повлича много други неща, които действат в ущърб на хората. Скромността повлича срам. Скромността повлича смяна. Скромността повлича неудобство. Води до там, че едва ли не хората се извиняват за това и че дишат. Непрекъснато за щяло и нещяло се извиняват. Непрекъснато за щяло и нещяло се оправдават. Гледат, отговарят дори на насилниците с добро поведение, с идеята, че ако те са най-добрите, най-милите, най-прекрасните, от срещната страна ще им отговори със същото. Да, обаче не е така. Просто не е така. Хората не обичат, като се отнасят с тях така, както те с теб. Сърдят се. Сърдят се. В повечето случаи се сърдят. Просто се сърдят, да. Така е. То така или иначе, докато не придобием повече увереност в себе си, докато не придобием нови умения, докато не излезем от черупката на скромността, няма как да се развием, няма как да тръгнем по нов път, няма как да направим едно ново начало в нашия живот. Така че скромността наистина не ни е от полза и тези, които вече са я заклеймили толкова много дълбоко в себе си, аз апелирам малко по малко, стъпка по стъпка да си я извадят на бял свят вече, да си я анулират, да си я претрансформират, да си закачат просто една голяма табела, че не само другите, но и аз заслужавам, аз мога, аз съм уверен и продължавам. Така че, уверена съм. Американците, между другото, имат една много хубава поговорка, която се казва така: скромността е за хората, които нямат други таланти и няма какво да покажат. Значи, звучи малко екстравагантно за европейския вкус,
Обаче, Да. честно да ви кажа, в действителност, наистина познавам хора, които са наистина блестящи. Блестящи! И те не могат да се изявят заради така наречената скромност. Дори да има някакви положителни неща в нея, в повечето случаи, на повечето хора тя директно е навредила. Ами да ти кажа, в интерес на истината има много хора, които специално на работното си място, хора, които не се занимават с личен бизнес, а хора, които работят под началство, ами те колкото и да са добри, колкото и да се стараят, те не смеят, аз лично съм работила с такива хора в миналото, те не смеят да се заявят, не смеят да се поискат увеличение на заплатата, не смеят да се всъщност не смеят да поискат онова, което в действителност заслужават. Има момичета, с които съм работила и като им кажа, добре, вие заслужавате много повече, вие знаете това, имате такива умения, имате толкова знания, толкова стаж. Ами, да, ама то аз каквото и да кажа, те няма да ми обърнат внимание. Първото, което е, защото самите те не вярват в себе си, че заслужават това. И тук естествено това не е само за момичетата, не за жените като цяло, но и за мъжете и за жените, защото има мъже такива, които цял живот са като роби на някого, особено в чужбина, но не се заявяват от скромност, просто се потискат, защото си мислят, че не заслужават повече от това или дори да заслужават, ама кой ще ми обърне на мен внимание? Да. Кой ще ми отговори? И всичко това наистина е в дълбочината на всичко това, че стои скромността. Ами не, мили хора, не бъдете скромни, просто махнете това було на скромността и се заявявайте, и си искайте, и си изисквате това, което заслужавате. Да, между другото, Пепи, значи хората толкова са свикнали да потискат талантите си, благодарение на това, че дълги години са ги мачкали с подобни поговорки, че те буквално блокират, когато трябва да се изявят. И отново сковават се, блокират, чувстват се неспособни, чувстват се... А човек никога не може да е толкова... просто няма как. Човек не може винаги да знае всичко. Дори да сте най-добрия, например да вземем шампион по плуване. Пускат ви да плувате, скачате в водата и излизате световен или олимпийски шампион по плуване. Добре. И казвате, аз съм най-добрия, биете се там в гърдите. Добре бе, обаче ако аз те пусна 10 минути по-късно или 20 минути по-късно, пак с всичките там спортисти, ти може да излезеш 10. Не първи, 10. Никога няма да си най-добър в нищо. Така че това не е тайна. Но винаги ще имаш своята публика, винаги ще имаш хора, които те подкрепят. Хората много се притесняват от хейтери, когато говорим за скромността и за съжаление нас никой не ни учи как да се завършваме хейтери. Хейтерите са чудесно гориво, между другото. Аз когато бях малка, ме бяха научили да бъда добричка с всички и така всички хора ще ме обичат. И много тежко преживявах, когато колкото е добре да се държах с някои хора, те просто се държаха много зле с мен. Но много зле с мен. И си казваха, защо на мен така ми се случва? Аз съм толкова добро момиче. Защо винаги на мен? И в последствие научих от много мъдри умни хора, че ако 80, правилото 80-20 на Вилфредо Парето, че ако 80% от хората много те обичат, то за да има баланс, останалите 20% от хората ще те ненавиждат, мразят, обиждат, ще ти го показват от всякъде и то по сила точно такава, каквато ви обичат останалите 80% от хората. Това е нещо нормално. И трябва да се приема нормално. Не ме харесва. Абсолютно. Добре, чудесно. Както казва, как се казва, че тук имаше един американски, забравих името там, Грант Кардон. Грант Кардон, да. Грант Кардон, както казва, хора, аз огромната част от времето аз там не мога да се понася, а вие искате да ме понасяте. Точно така. Казваше за рекламата. Когато някой му казали от съветниците му, че прикалява с тази реклама, да пуска на хората имейли, да им изпраща съобщения, той казал, скали, удвоете я на всеки 20 минути реклама. Ама някой ще се дръпне от нас, да,
ще се дръпнат от вас, обаче други ще ви научат къде сте. Не Ще бъдете останат просто, като стоите. няма смисъл. Няма смисъл. Изобщо не. Всеки един от нас има своята публика. Точно тази скромност е един от най-големите бичове. Така както нас са ни учили да я интерпретираме. Да си натискаш парцала във ъгъла, винаги когато можеш да казваш нещо, да знаеш, че някой друг винаги има предимство преди теб да се изкаже, че мнението на другия човек е с по-голяма тежест от твоето. Това повлича много неща. Това повлича комплекс за малоценност. Това повлича сковаване. Това повлича Срам. страх, срам, стрес. Да. Няма нищо, което да не може. И като човек с дългогодишен опит в скромността, мога да ви кажа само едно. Който ме слуша, мили хора, направете, ако нещо можете да научите от това е, избавете се от скромността. Избавете се от скромността, ако не искате, когато теглите чертата на живота си и видите вашите постижения, да се разплачете, защото винаги някой друг е вземал нещо, за което сте достоен вие. И повярвайте ми, има един такъв, как да кажа, факт, че това, че вие нещо сте го заслужили или го заслужавате, не значи, че ще ви го дадат. Трябва просто да станете и сами да отидете да си го вземете. Ама аз го заслужавам, заслужаваш го, стани и си го вземи. И изобщо не се извинява, въобще не се извинява и заради това, че ти правиш нещо, което за теб е добро. Съжалявам, но така стоят нещата. Много често тъфват така наречените манипулатори. Те ни манипулират и винаги се хващат за темата скромност. Ти сега нямаш нужда от това. Ама на теб за какво ти е, бе? Ама на мен повече ми трябва. Дай го на мен. Ти можеш и без него. Или пък, разбирате ли, трябва да можете да кажете защо ми трябва това или не ми трябва, е моя лична работа. И точка. Без да им се оправдавате, да им се извинявате, да им се обяснявате. Не ви харесва ли? Много важно. Ще ви харесва от други хора. Така че няма проблем. Аз ще изгуба той. Между другото, скромните хора много често се притесняват. Те обикновено в повечето случаи са и жертви. Те много често се притесняват за следното. Тъй като те са скромни и обикновено малкото хора, които се въртят около тях, им се правят в кавички на приятели, тези хора, които са около тях, обикновено са там, за да ги обират. Т.е. да им взимат ресурсите. И така наречените скромнички и добри хора изключително много се притесняват, че ако аз сега му кажа нещо навъпреки, този човек, аз ще изгубя и малкото приятели, които имам. Ще изгубя и любовта си, ще изгубя и приятелката си, ще изгубя близките си, ще изгубя. Не се притеснявайте, каквото изгубите от едната страна, ще си го спечелите. А тези хора, що ги губите? Значи те никога не са били никога не са истински до вас. Принципно е така. Или пък е трябвало да бъдат до вас, за да си научите урока. Урока вече сте си го научили. Научите ли си урока, ситуацията свършва. И преминавате по-нататък. Затова е изключително важно човек да се отърве от скромността. Аз лично този лайф, който го направих първо пред останалите дами от Академията за треньори, беше на тема скромността грози човека. Само, че тогава някои дами оле, скромността е висше благо, това не го казва и на жена над 50-те години. Майкото от корона на главата, то красти, нищо не красти. Това да стоиш в ъгъла. В ъгъла какво има? В ъгъла има муха. И вас се кара да стоите в ъгъла. Заради скромността. А в последствие, как наричат тези хора? Мухлювци, мухла, мухлю. Но не е приятно, нали така? Никак. Затова отървавайте се от скромността, обличете си най-хубавите дрехи, отидете с короната.
Слагайте си короната, отивайте на Вървете напред. точно така, грабвайте възможността. Принцът, това е възможността ви. А пепеляшката сте вие. Без значение дали сте мъж, жена, какво сте там, няма значение. Пепеляшка, това сте вие. Принцът, това е възможността. Отивайте, игравайте възможността, без да се извинявате. Винаги ще има хора от вашето семейство, които ще са там, ваши близки роднини, дето не са ви никакви, обаче вие изпитвате притеснение от тях. Оле, шефа ми ще види какво ще каже. Оле, ще видят мои роднини, дето не са ме виждали там от 100 години и им пука как изглеждам и ще видят, че аз съм остаряла. Да не ви пука, смело напред. Вижте какво е направила пепеляшка. Влиза, когато всички вече са там. Кой влиза последен в залата? В залата влиза последен. Принца, краля или кралското семейство. Обърнете внимание, всички гости вече са там. Да започне или вече е започнал купона и влиза тя. Но тя не се шмурва, още веднъж повтарям. Тихичко, плавничко през вратата и не се мушва там да се скатае до някой ъгъл. Директно влиза напред. Вие знаете ли какво значи да има 100 красиви дами и какво трябва да направите, за да привлечете внимание? Като Кари Брадшоу, една жена, Кари Брадшоу, това е Сара Джесика Паркър в филма "Сексът и градът", която, между другото, не блести с красота, в крайна сметка. И мисля, че беше в една метростанция, някой я извика, тя вдигна ръка пълна с хора и казва: ето ме, тук съм. Тук съм, вижте ме, ето, аз съм тук. Така че, още ви съветвам всички, които гледат, да кажат: тук съм. Аз съм тук. А не да стоите там, защото когато остареете, когато дойде време да напуснете този свят, както знаем всички, хората най-много съжаляват за пропуснатите възможности. Най-много съжаляват за това, което не са направили. Да, за съжаление е така. Повярвайте ми, аз в живота си наистина изпуснах много неща. Просто от скромност и никого не съветвам да повтаря моите грешки. Казва, че младото поколение вече е оперирано от скромност. Дали е така, не знам. Но може би винаги си имало по-скромни хора и по-нескромни и така нататък. Обаче, докато човек е жив, никога не е късно той да се заяви и той да започне да прави нещо. Значи аз лично днес, както вече ти казах, имам една градинка в Несело, то е малко градче близо до Пловдив. И там отивам и си засаждам всичко, каквото се вика, всичко, каквото ми иска сърцето. Но от 2-3 години виждам един господин, много възрастен човек, който в момента е на навършени 92 години и половина. Август месец, на 18 август, ще стане на 93 години. Запознах се с него на спирката. Значи този човек, въпреки че е възрастен, въпреки че казват му, прави там ракия, но той не пие ракия. Той казва: аз не спирам да работя. Било върху себе си, било правете нещо, заявявайте се. Той си раздава ли, продава ракията, той самия не пие, защото като го питаха на какво се дължи дългият ти живот, той каза така: първо на малко ядене, второ на много работа и трето на никакво пиене. И като го чуха останалите мъже, на казват: ма не дей така, то с здравословна стя малко, нали може да си пине човек. Да, обаче човека, знаете ли какво каза? Той каза следното нещо: не ги слушайте. Всички тези, които пиеха, всички, казва, си заминаха. А този човек на тези години, днес отново го видях, отишъл да си реже лозито. Викам: не е ли късно? Вика: не е късно. Прави ракия, което никой не му е пие, защото май нещо не му е харесва. Обаче той не спира да го прави. Той не спира да се изявява, бе хора. А брат му близнак отдавна вече е мъртъв. Той има брат-близнак, който е мъртъв. И дъщеря в Гърция. Живее самичък, сам се грижи за себе си, сам върви, абсолютна памет.
И това е защото работи, защото се изявява, защото не казва като хората, те на моите години сега вече трябва да мрат. Те не знам си после мен са длъжни да ме гледат. Той не се прави... Никой не е длъжен на никого за нищо и браво на такива хора, защото покрай мен също има такива дори столетници, които продължават да се работят и да се заявяват, продължават, защото това е нещото, което ги крепи. Живеца. Това е техният живец. Браво, браво. Аз се радвам на такива хора много. А между другото, мили хора, които ни слушате, искам да знаете едно. Ако вие продължавате да бъдете скромен, най-малкото, което може да ви се случи, освен да си пропуснете възможностите и да претърпите загуби, първо ще ти вземат ресурсите. Второ, ще те третират като второ качество човек. Трето, ще страдаш и ще плачеш по ъглите, докато други ядат плодът на твоя труд. Докато на теб ти подхвърлят огризките, когато всъщност ти заслужаваш кралското ястие. И ще те унижават директно в очите. Всички ние сме виждали такива хора, които казват, мания тая, мани го той, що ме за нея може всичко, що ме за него може всичко. Наистина ли? Наистина ли, що ме за вас може всичко? Не мисля. Човек трябва да има, просто тази скромност ще ви навреди много. Казвам ви честно. По-добре да имате самочувствие, дето вика без покритие. Това не е чак хубаво, но отколкото да имате огромно покритие и нулево самочувствие. Лишава ви от самочувствие директно. Директно ще ви лиши от самочувствие. Ще ви лиши от самочувствие, ще ви вземе всичко. Тези хора, които вземат това, което заслужавате вие, повярвайте, те няма да ви кажат благодаря ви. Например, човек отива на работа и да си търси работа. От скромност той казва, аз не съм достатъчно подготвен. Разбира се, че не си достатъчно подготвен. Ако няма работа, си достатъчно подготвен. Много добре, това нещо не го знаят. Аз не съм достатъчно подготвен. Добре, но ако вие не вземете тази работа и не се съгласите и не отидете да се пробвате, вместо това работата ще получи човек, който също не е достатъчно подготвен. Може да е по-зле подготвен от вас, но той ще каже ура. Той изобщо няма да отиде да ви поздрави и да каже браво на те, благодаря ти, че ти се отказа, за да мога аз да получа парчето от тортата. Никой няма да ви благодари. Никой няма да ви благодари. Ако вие сам не се заобичате, ако сам не си благодарите, ако сам не влезете, няма благодарност. Не. И не са и длъжни да ви благодарят. Наричат ви будали с две думи, ако трябва да бъдем честни. Нали така? Да се говорим и малко извън. Да се вика да си кажем думата както му е думата. Да, те ще ви нарекат и с много по-красиви епитети. В кавички, разбира се. Най-малко това. Много хора наистина страдат. Изключително страдат от скромност. Те не могат да получат добри заплати, не могат да получат пари, не могат да се изявят, нищо не могат да направят. Не могат, защото не са се научили и не желаят да се разделят с скромността. В общи линии така е, защото тя е била, дълги години са им внушавали, че скромността е висше благо, както видяхме на лайфа, преди който, разбира се, няма запис, защото ми беше първи. В общи линии така е, скромността, ние сме научени от малки, че тя е висше благо, но тя не е благо. Тя има смисъл само тогава, както казах, когато някой прикали в нещо, някой се възгордее, му казва, тя дай по-скромно. И някой просто трябва да бъде върнат в нивото на баланс. Излязъл е доста от това. Но иначе всички други отношения може човек да бъде скромен по дух. Това не му пречи, но не бива да бъде скромен по действие. Наистина не бива да бъде скромен по действие. А и това нещо, отново ви казах, тази скромност, този блокаж при тези хора се дължи на това,
че 93% от случаите мозъка си е направил автоматични програмки, така да го обясним, по които действа. И затова много от хората, които дори казват, да, не искам да бъда скромен, но съм си такъв, когато дойде ситуацията, аз те ли я блокираш и е нормално да блокираш, защото мозъкът ти те блокира. Смени програмата. Да. Смени тази програма, пусни другата програма. Смятам, че 21 до 30 дни не е чак толкова много време, за да можеш да смениш. Значи то има един друг хубав метод на Мел Робинс, или Мел Робинсън беше жената, не си спомням, който е 5-4-3-2-1. Значи, искам да вдигна ръка, но ме е страх. Броиш обратен ред. 5-4-3-2-1, вдигам ръка. Искам да го свърша, но ме мързи. 5-4-3-2-1, скачаш и почваш да го вършиш. Примерно, искам да стана, ми се спи. Броиш 5-4-3-2-1, скачаш от леглото. И вършиш абсолютно всичко това. Мисля, че метода и се казваше ракета. Ако не се лъжа, бях чувала нещо, това е доста добро. Не съм го чувала това. По някаква случайност ме обягнало. Но ето, споменахме и Грант Кардон. Той ми е любимия, между другото. Неговата книга Правилото по 10 ми е любима. Но това, което казах в момента, не съм го чула и аз ще го потърся. Защото понякога, не от скромност, но понякога оставаме така нещата да ги поемем на забавен ход. И този забавен ход всъщност ни кара да отлагаме. Аз имам една такава склонност от време на време да отлагам. Това 5-4-3-2-1 скачам, ще бъде идеално. Благодаря. Това може да се направи и за скромност. Разбирате ли? Да. Човек, който иска да се изяви, обаче всичко го стресира. Той вече е блокирал. Броиш 5-4-3-2-1, дигам ръка. 5-4-3-2-1, смело напред. Ето, например, на мен това ми е първия лайф, който е на запис и то аз съм гост при тях. Никога не съм била, в смисъл самата аз не съм правила лайф и след съм си мислила, че ако прочета някой въпрос отдолу под лайфа някакъв или някой ми напише нещо грозно, ще блокирам. Но в общи линии това нещо трябва да се преодолее. А това нещо се преодолява с действие. Точно, само с действие. С мисли нищо не става, до никъде не се стига. Просто ставаш, правиш стъпка напред и, както е казано, когато направиш ти една стъпка напред, тогава Господ ти отваря всички пътища пред теб. Да, така е. Господ ще направи 10 към теб. Една стъпка ти, 10 Господ към теб. Но така е. Това има една друга поговорка, която се казва така: по път към път лесно се върви. Ако сте скромни и не можете да предприемете действия, направете малка крачка. След това още една малка. След това още една малка. Докато оттъпчете пътя. Оттъпчели се пътя, лесно се върви. Допреди, дори няма и една година, аз не можех на мен на снимките, винаги искате да ми видите така, във ъгъла на масата, в края на снимката, пази Боже, да се снимам аз в видео. Ето ти в момента на живо. Да. Браво на тебе, поздравления, браво на тебе. Ти наистина си пример. Казал, не знам дали съм пример, но ако някой ми беше казал, нали, че още първия месец в TikTok щях да събера 500 последователи от видеа, щях да му кажа: иди да се гръбнеш, бе, какви видеа, не мога да се покажа, аз не съм 60 на 90 на 60, не съм манекенка, ме са научили скромно, ако ме види то, ония другия, третия, какво ще правя? И в крайна сметка точно тия деца притеснявах, че ме видят, точно те ме видяха първи. Значи, да, опитаха се колеги да ми кажат нещо, аз просто си ги погледнах спокойно и нищо не отговорих. Защо? Защото какво правя в моето свободно време си е моя лична работа. Всички ние имаме да преодоляваме и няма такъв случай, който да си каже: вече на мен всичко ми е наред. Да, чудесно, но важното е да се започне.
Важното е да се започне, след това пътя наистина сам се отваря. Започва се при положение, че оставяш скромността на една страна, претрансформираме я, както казахме, в увереност, решение и стъпка напред. И не слушаш другите. Или както Ама казвам... те какво ще кажат другите? Значи аз имам един любим лав и ще го спомена за пореден път. Какво ще кажат другите? Данък обществено мнение никога не съм плащала и не плащам, и това съветвам и всички мои познати и приятели, защото не онзи, какво ще да каже, ми плаща сметките вкъщи. Не онзи, който ама какво ще стане, ами как ще реагират, ами какво ще се помислят. Ами за съжаление тези, които ще се мислят, да се мислят каквото искат. Те не ми плащат сметките, те не живеят моя живот, те не са в моите обувки. Когато дойдат и ме обуят обувките поне за 24 часа, тогава да се мислят и да казват каквото искат. Така че Браво! данък обществено мнение не плащаме, вървим напред уверени, щом като искаме да бъдем в нашата собствена реалност и след като искаме нашата собствена реалност да се гради на думата щастие. А за да сме щастливи, ние трябва първо да обичаме себе си, второ да постигаме целите си, да се заявяваме, да не се крием, да не сме във ъгъла, а точно обратното. Точно обратното. Няма как да бъдеш щастлив човек, ако ти не се заявиш, ако ти не си преодолееш страховете, ако ти не си направиш първата стъпка напред, за да ти отвори Господ целият път. Между другото, мен винаги са ми учили и предполагам много от нас какво ще кажат хората. Оле, мами, какво ще кажат? Ами какво ще кажат? И явно това не е така само в България, защото гледах едно предаване с Уил Смит, който... Не беше Уил Смит, беше един друг, мисля, че Дейвид, ама забравих фамилията му. Не съм много добра в имената, който казваше така: майната им на това какво ще каже този или онзи. Те може да са по-добри от вас, но са по-добри единствено в това да замаскират ужасния си живот по-добре от вас. И докато те не ви плащат сметките, казва, не се интересувайте от това какво ще кажат хората за вас. Казва, аз имам съседка, която преди, ви казва, месец се самоуби. 13 годишно момче, казва, в Америка по същия начин се там посегнало и то направило опит за самоубийство, защото отново са го учили какво ще кажат хората за него и то го е приемало за вярно, за даденост и така нататък. Просто хора, останете глухи, отървете се от скромността и докато се отървавате, останете глухи за такива сладури, които ви казват неща, които да ви спънат и да ви държат в блатото при тях. Блатото не е прекрасно. Ако беше прекрасно, нямаше да искате да излезете оттам. Искате ли да излезете? Искате ли да отидете нагоре? Трябва да знаете, че трябва да оставите по нещо от себе си долу. Така е, така е. Светле, много ти благодаря за този разговор тази вечер, за това включване. Много ти благодаря, че беше мой гост. Като се завършек, какво би посъветвала така една-две последни реплики към нашата аудитория? Мили хора, хвъртлете парцала и отидете на бала. И си вземете възможността, без да се интересувате кой там има по-голямо предимство от вас, няма ли и така нататък. Защото това, че вие заслужавате нещо, не означава, че ще ви го дадат. И тук скромността играе срещу вас. Вашата собствена скромност плюс манипулаторите срещу вас. Това е. Ако Пепеляшка беше послушала мащехата си, щеше да види принца през крив макарон. Хвърлете парцала и отидете на бала. Точно така. Благодаря ти много. Дами и господа, ние тук вече приключваме с моята прекрасна гостенка, с темата скромност. Който не ни е слушал и слушайте този лайф от начало, защото е много интересен, много полезен, със сигурност за много от вас. И Светле, желая ти успех в твоят проект Ново начало. Знам, че имаш много големи планове за напред за това.
ново начало. Желая ти от сърце успех. Благодаря. Целувки, до нови срещи. И Да, дами и господа, до скоро, до нови срещи. От мен Пепа Бойчева Караяни и госпожа Светла Попиванова.